И сега към ключови промени в семейния кодекс. Депутатите решиха пада тайната на осиновяването. От тук нататък осиновените ще могат да искат от съда информация за произхода си. До момента това можеше да се случва само при, цитирам, важни обстоятелства, които пък в съдебната фаза, доколкото аз лично имам информация, тъй като съм работила по темата като репортер, се случва много трудно това позволение да се достигне. Да видим обобщението на Мариана Труманова и се захващаме с темата, за да разясним какви са точно промените и как това на практика ще промени живота на много хора в нашата страна. През серия от емоции и откровения, най-сериозен дебат породи предложението да отпадне изискването за важно обстоятелство при разкриване на тайната на осиновяването. Кой има право да каже кое е важно обстоятелство? Има ли по-важно да знаеш откъде произлизаш? И защо трябва да си болен, за да знаеш коя е майка ти и кой е баща ти? Моля ви всички ние днес да се обединим, като подкрепим измененията в член 105 и премахнем проклетите важни обстоятелства. За да защити част от текстовете на трибуната, излезе и Екатерина Захариева. И сподели, тя самата е осиновила дете. Това стана след критики от страна на колегата и Бранимир Балачев за възможността осиновените да имат подкрепа на психолог по време на осъществяване на връзката с биологичните родители. Възможността за достъп до информацията на прекалено голям обем от хора води до нарушаване на основния принцип – тайната на осиновяването. Аз имам личен опит от такъв курс, защото аз съм осиновител. И трябва да ви кажа, че лично аз беше по времето на най-тежките условия на COVID. Аз бях впечатлена от професионализма. Текстовете бяха приети с голямо мнозинство. С тях, освен падането на тайната на осиновяването, беше разрешен и дългогодишен проблем с родители, които изоставят децата си в институции, но не разрешават осиновяване. Когато родители са оставили на грижата на държавата децата си и не проявяват грижа за тях и интерес към тях, след социален доклад и след, разбира се, отново съдебно решение, тези деца да могат да бъдат вписани в регистъра за осиновяване. Разсиновяване пък вече ще е възможно само след навършване на 25 години на осиновеното дете. И то при изключителни обстоятелства и решения на съда. Осиновителите решават поради една или друга трудност просто да разсиновят детето, което искам да ви кажа, че за много деца абсолютно унищожително. Социални работници от хора, които работят с деца, които са разсиновени, казват, че това е най-ужасяващата травма, която може да се случи в живота на едно дете. Текстовете са окончателни. За новините на Нова, Мариана Турманова. И така, дълга битка беше това. Лилия Постолова е на пряката ни линия, администратор и създател на платформата Търси се. С сигурност подозирам, уважаеми зрители, че една част от вас са достигали до нея, дори и при споделяне на различни постове на хора, които търсят биологичните си родители. Лилия, здравей! Щях да ти говоря на вие, обаче очевидно го наруших. Познаваме се от много време. Да, преди 7 години на практика направихме с теб една такава разработка, доста напоителна за това колко е проблемен този закон и от каква възможност лишава осиновените за това да познават произхода си, което касае и здравословното им състояние в най-малко случай. А при мен обаче и адвокат Йорданка Бекирска, която е участвала в изготвянето на законопроекта, в вероятно част от всички работни групи, които се сформираха, преформатираха през годините. Добре дошли. Благодаря. Здравейте. Още първата сбирка, която беше направена и беше поставено това начало за втори пореден път, както казахте, тя каузата е с дълга история, но в началото на миналата година, на тази година, януари месец, започна работата по същество, вече по отношение на този законопроект. Първо четене мина юли и второ четене сега. Ще влезем в детайлите на закона. Как е изготвен той? Доколко наистина това е революция в чисто смисъла на семейния кодекс, онова, което са търсили хиляди хора в България през годините, докато се създава този законопроект. Но искам първо да дам думата на Лили и да я попитам как посрещна ти вчера тази новина, какво почувства, ако щеш чисто емоционално, защото това и за теб през личен план е било битка. Да, хората имаха възможност да стигнат до произхода си, но през една тежка съдебна фаза, при някакви важни обстоятелства, които не винаги могат да докажат, че за тях са важни.
Аз бях повече от щастлива. Първо бях гръмната и помислих, истина ли е това? Първо искам, ако ми позволиш, да благодаря на Христо Петров, който застана зад нас, повярва ни за нашата така наречена драма в очите на повечето хора и отстоява нашите права до последно. Огромно благодаря на този човек. Без него тази промяна нямаше да влезне в пленарна зала. Свободна. Ако искаш, вярвай, много хора ми се обадиха и ми писаха, истина ли е това? Защото ти самата знаеш ние от колко години се борим тази несправедливост да отпадне и в един даден момент, когато го научиш, ти си повече от щастлив. Повече от щастлив, защото сега хората ще могат съвсем свободно и без пречки, надявам се, повечето административни органи да си вършат работата съвестно на база тази промяна и те да научат наистина за своя биологичен произход и да продължат живота си с лекота напред. Защо това е толкова важно за тези хора? Искам да се опиташ да обрисуваш чисто емоционалната тежест и важност на това да се стигне до тази промяна и хората да имат възможност да познават произхода си. Аз както не веднъж съм казвала, за да ни разберат повечето хора, за миг да си затворят очите и да си представят, че майка им не име майка и баща им не име баща. Те моментално ще изпаднат в безтегловност. Те няма да знаят кои са. Другото, което е ние растем, ние не сме вечно деца, създаваме наши семейства. Тези семейства раждат се деца, както аз вече имам и внуци. Ние предаваме гени и ти трябва да знаеш какво все пак предаваш на това поколение. Гена си е ген. Ако щете козметични операции да си правите каквото и да било, гена си е ген. Той се предава и тук ние не можем да му влияем. Това е много важно. Важно е за самия човек, просто за да живее пълноценно, той трябва да знае на каква основа е стъпил. Както всяка държава има история и ние градим над нея, но всички я знаем, хубава или лоша, историята е история. Тя е част от държавата. Така и семейната история е част от нас. Ние трябва да знаем, за да може да вървим напред освободени и да създаваме нашите семейства, въобще да предаваме и да даваме най-доброто от себе си. Добре, Лили, остани на пряката ни линия. Давам думата на адвокат Бекирска, за да влезем в детайлите. След толкова много години промяната е факт. Спомена Лили Апостолова Христо Петров, по-известен като Ицо Хазарта, народен представител в момента. Заедно до него обаче прави впечатление, го казвам не заради една или друга политическа формация, за това как всъщност политиците дори могат да се обединяват, когато говорим за смислени решения кауза, за хората. Да, там бяха и от ГЕРБ Деница Сачева, Екатерина Захариева, видяхме в видеото на Мариана Турманова. Защо не се случи по-рано? Всъщност, ако трябва нещо негативно да забележим, то е, че тази битка идва с победа, ама след доста сериозно време. Идва след победа, тази победа идва след битка, която трябваше да узреем. Ние като общество трябваше да узреем. Тук идва момента да си кажем, че тайната на осиновяване съществува в нашето законодателство повече от 60 години. Тоест ние 60 години живеем с тази стигма. И вместо осиновяването да бъде благороден акт, с който да се гордеем, че някой има възможността, желанието да помогне на дете, което е останало без родители, ние всъщност посочваме с пръст този човек, посочваме с пръст това дете и го наричаме онова осиновеното. Онези дет не можаха да имат деца и си осиновиха дете от дом и така нататък. Тази стигма битуваше в нашето общество и ние сега успяхме да се преборим. Сега обществото ни озря за това, защото в момента, в който се говори за осиновяване в Европа, например, хората се гордеят с това. А ние тук не го приемахме съвсем като гордост. Сега обаче изравнихме тези позиции и чисто социологически и социологията на правото, начина по който ние успяваме да възприемем този акт на осиновяване, вече е различен. Погледа ни върху това. Защото да бъдеш и да знаеш своя произход е основно човешко право. И сега в момента всички хора, които са били осиновени, а те се оказват, че въобще не са малко. Ако се замислим, всеки един...
За какво число говорим? Имате ли представа? За хиляди хора става въпрос. Нямам представа, защото аз бях прочела 2 милиона, ма ми се струва твърде много, така че аз самата не разполагам с такава статистика, но като се замислим, всеки от нас познава дете или родители, които са или осиновители, или са осиновени. Така че в социалните си кръгове имаме по един, по двама, по трима, поне представители на тази извадка. Ние касае голям обем от хора, защото не само осиновени деца, а и биологични родители, които по един или друг начин са били принудени поради да остават децата. Поради обстоятелствата преди толкова години искат да... Това обаче не успя да пробие в нашето съзнание и в това на законодателите. Какво значи това? Биологичните родители не могат да... право да намерят децата, които са били принудени да оставят. Това не беше възможно и до сега, независимо при какви обстоятелства, и няма да бъде и възможно за напред. Тоест сега промяната включва осиновените, осиновителите да търсят информация за биологичния произход на децата, които са осиновили, да. И нисходящите и брачните партньори. Тоест децата на осиновените, брачните партньори на осиновените и самите осиновители. Но биологичните родители, които всъщност в тези групи, за които стана въпрос, като търси се, например, във Фейсбук, те продължават да търсят своите деца. Много често има такива постове. Защо не се стига до това разбиране или има някакви други основания? Разбира се, аз тук вече не смея да изразявам никакво лично мнение, защото аз самата ще вляза в изключително много въпроси, които ще си задавам. За това, от чисто юридически план, какво срещнахте като мнение по темата за това биологичните родители да имат възможността да търсят своите деца? Ами защото след като веднъж деца, си се отказал, си се отказал и си взел това решение, декларирал си воля, или пък си е минал дълъг период от време, в който не си полагал грижи за детето, си автоматично си лишен от тая възможност. Да. И това беше... Но така или иначе, на този етап нещата са по този начин поставени и може би ще минат още години, докато успеем и това да извоюваме. В други държави и двете страни ли държави, са да. Освободени? Дори да... вече до такава степен е напреднало мисленето. Например, в Англия в момента тече дебат за това, когато става въпрос за донорство, да се разкрива произхода от донори на яйцеклетки и на сперматозоиди. Така че и при сурогатно майчинство, и всичко това трябва да бъде разкрито. Защото, както обясни госпожа Апостолова, това, което имаме в момента, всъщност е необходимостта всеки един човек да знае и да знае откъде произхожда, какъв е неговия произход. Защото тези хора, те търсят информация за себе си, и една частица пъзел от житейската картина им липсва. И те не търсят нови семейства, те не търсят наследство, те не търсят материални облаги. Търсят единствено и само информация. И тази информация се съдържа някъде в архивите на съдебната система. И като стигнахме до архивите на съдебната система, всъщност трябва вече да се работи по изграждането на някакъв електронен регистър. Казвам някакъв, за да може да ни обясните какво ще представлява този електронен регистър. Ако наистина приемам, че се касае за толкова много хора, навярно се касае за толкова много хора, подозирам, че информацията ще е изключително обемна. Да. Колко време ще... Какъв е планинга? Има ли тайминг? Да, има. Времеви интервал, в който този регистр да е готов? Наистина всеки един осиновен да може да влезе, да кликне два пъти и да достигне до името на своите биологични родители? Не, няма да работи точно така системата. Обяснете, тази информационна система, за която визирате, ще касае единствено и само пълното осиновяване, което ще бъде за децата, които в момента са обект на пълно осиновяване. Тоест, списък с регистър на деца готови за осиновяване и на осиновители. Това ще е информация към днешна дата, точно новата така. Информация, но старата архивната информация за биологичния произход на осиновен. Тя се съдържа в осиновителните дела, които са в архивите на окръжните съдилища в цяла България. И какво тя прави няма един да бъде осиновен? Ето, да достигнем до осиновления момент. Имаме един човек, който е осиновен и днес чува, че тайната на осиновяването вече е паднала и той може да научи кои са неговите биологични родители. Първо изчакваме да влезе в сила закона. В момента, в който влезе закона, могат да се правят, да се намери информация за това кой е бил съда, от който осиновен, защото тази информация... Как се намира тази информация? Извинявайте, тя се съдържа може би в актовете за раждане. Въпросите, не, напротив, тя се намира в актовете за раждане, тези, които се съхраняват в общините,
в и всеки един от нас, всеки един от нас има вкъщи, да. Това е удостоверение, издадено въз основа на акт за раждане, който в него не пише. В него пише новото ЕГН, новото име, новите родители. Но даже няма никаква информация, че си бил осиновен в удостоверението, с което разполагаме вкъщи. Да. Там, където се съдържа тази информация, тя е на едно място в самата актова книга и пише по гражданско дело еди кое си, на еди кой си съд. И там вътре, като се направи такава извадка, всеки един адвокат или човек, който работи в тази система, може да разбере точно откъде произхожда осиновителното дело. Тоест, първата стъпка е осиновеното лице да отиде до общината да изиска въпросното... Да изиска копия на актовата си книга, на акта акции за раждане от актовата книга. След това вижда там кой е съда, в който има това осиновително дело. И след това отива в този окръжен съд, който е постановил и е разрешил това осиновяване и иска достъп до осиновителното си дело. Това става без съдебни вече фази ще дела? Става... Не, то е съдебна фаза, защото всъщност закона казва, до момента казваше, че за да ти разкрият тази информация, която се пази в архивите на съда, са необходими важни обстоятелства. Това, което казахте. Генетични проблеми, донорство или други основни причини, които съда преценяваше кое е важно и кое не е важно. Самата емоционална необходимост не беше счетена за важно обстоятелство в много от случаите. И до вчера аз имам откази. Съда ми каза дори последно, че не бил детективска агенция и няма да търси никакъв происход. И сега отиваме до окръжния съд. Отиваме до окръжния съд. Искаме достъп до информация и те са длъжни да ни предоставят двата тома, в които се съдържа информация за нашия происход. И това е всичко. Също така, биологичните родители и сега бяха канени, защото те знаят, че някой ги търси. Така разбират, че някой ги търси. Тоест за нас не е достатъчно да получим информация, че Иванка Петрова Иванова е родител на това лице. Ами е важно да идентифицираме Иванка Петрова Иванова. Къде? И това го прави съда. Къде е Иванка сега? Дали е жива или не е? Къде е регистрирана, къде е адреса, да я уведомим, че едно биологично нейно дете я търси и иска, я каним в съда. Иванка може да прецени дали да се яви или да не се яви. Това е вече нейна преценка лична. Обаче, всъщност, не е достатъчно, ако се разкрие само половината информация, каквато също практика се натрупа напоследък, това отново не е достатъчно. Трябва да имаме идентификация на лицето, защото имена като Иванка Иванова има много. Да, тогава, по това време не е имало даже и ЕГН-та. На финала сме на нашия разговор. Връщам се отново към Лилия Апостолова. Лилия, и твоите финални думи те първа ще видим и между другото не е лошо да проследим как ще заработи целият този процес. И дали ще има някакви спънки, имаш ли ти някакви опасения и какво би казала на хората, които са минали през и твоя житейски и професионален опит, защото ти съобразно си станала и професионалист, убедена съм експерт в областта на тези промени. Да, аз искам само да допълня, че биологичните родители, които търсят, може да се направи един раздел в този нов регистър, който ще бъде и когато узре обществото да има тази база информация. Един биологичен родител, който иска да се види с детето си, да бъде вписан и когато детето пожелае, за да не се случва да го търсят под дърво и камък, там да се види. Да, този родител също е изявил желание да се види. Пак опираме обаче, Лили, до това да се разреши, за да се случи този регистър. Иначе да, би улеснило наистина самото търсене между двете страни. Пример, да. Ами, какво бих им казала? Просто да не съдят с лека ръка. Вчера говорих с един господин от нашата група, който живее в Испания. Той не можеше да повярва, че това се е случило. Попитаме кога и аз също него му обясних, че когато излезе в Държавен вестник и се надявам да няма спънки и да мине тази процедура много бързо. И той каза, аз още януари месец 24-та година ще си идвам в България и ако всичко е минало и закона вече е обнародван, аз ще съм един от първите, които ще подадат. И наистина се надявам пак да няма, както казах, някой администратор, държавен администратор да създава спънки, като не разбрал, като
ами то сега тук няма информация, защото аз лично съм минала през S-Ground, точно за тая актова книга, за да разбера малко повече информация. Театъра е пълен. Буквално съм се правила на актриса и съм заслужила Оскар, без да си слагам грях на душата. Страшно е. Държавните служители, между другото, и сега какво търсиш ти? Ама теб не те интересува. Аз искам някаква информация. Да, разбирам, че се сблъсквала с такива реакции. Аз ти благодаря от сърце за това, че отдели от времето си. Наистина не можа да дойдеш в студиото. Ангажирана си работиш, но пък отдели тези минути за нашия ефир. Изключително емоционален разговор. Аз също съм емоционална, защото пак казвам, някак докосната съм от тези хора с тяхната битка. И поздравление за вас, че устояхте. Благодаря. И наистина и благодарение на общите усилия, защото човешката кауза обедини ГЕРБ и ПП в случая, както и всички депутати. Дано да имаме повече такива каузи и да виждаме такова обединение в Народното събрание. Това е основно човешко право и ние успяхме да го защитим достойно. Благодаря ви, адвокат Бекирска. Изпращам ви наживо от студиото и като си говорим за консолидиране между формат